Пожелания за новата година от политици и държавници. След очакването и напрежението около казуса с приемането ни в Шенген по въздух и вода, в първите часове на 2024-та политическото говорене отстъпи място на пожеланията и на надеждата. Какво казаха и написаха някои от политиците, вижте сега. Минути преди настъпването на новата 2024 година, държавният глава се обърна към народа. В речта си Румен Радев очерта и бъдещето на България. Възходът на България е невъзможен в атмосфера на разделение и война с националните символи и историческата памет. Според президента, страната ни има нужда от ясно изразено лидерство през новата година. Не можем да се развиваме като свободна европейска демокрация с амнезия и политическо лицемерие, с корупция и безнаказаност, с цензура и апатия, с разграждане на националния суверенитет и отказ от достоинство. Имаме нужда от единение и лидерство, което да укрепи държавността, суверенитета и законността. В навечерието на 2024-та пожелания направиха и политическите лидери. В профила си в социалните мрежи Бойко Борисов поиска стабилност и сигурност за страната. Кирил Петков изрази надежда, че с общи усилия България може да стане по-силна и да се доближи до развитите европейски страни. Председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски пожела увереност в евроатлантическия ни път, както и надеждата, че мирът ще възтържествува над войните. По-добра България си пожелаха и лидерите на БСП и Възраждане. Ще ви пожелая да запазите и съхраните националната ни памет. Да помните славното минало на нашия народ, за да възвърнете вярата си, че ние българите можем да имаме достойно бъдеще като пълноценен народ със свободна и независима държава. Нека обичаме семействата си, уважаваме близките си, да забравим разделения и омраза и заедно да градим България напред. Нека да е честита, мирна, здрава и благодатна за България и за всеки един от нас новата 2024 година. За новините на Нова, Михайла Карабельова. Твой ден обратно в студиото. При мен вече са доцент Александър Христов, пиар експерт. Здравейте. И Виктор Иванов, журналист от 24 часа. Здравейте. Здрасти, честите нова година. Честите нова година на двамата. За вас, господа, имаме според мен не особено трудната задача да така да кажем какво искаха да кажат политиците с посланията си за новата година. Аз предлагам да започнем с президента Румен Радев, тъй като неговото слово така получи най-голяма видимост като че ли. Викторе, дай от тебе, какво генерално ти направи впечатление в изказването на Радев? Имаше разлики в сравнение с предишните му такива новогодишни послания? Аз не видях особена разлика, въпреки че да си призная честно, аз бях от тези, които решиха да не го гледат този път. Ти реши да следваш инициативата да изключим телевизорите в 23.55. Ами не, просто ми стана скучен вече. Нямах нужда от тази инициатива. Но изчетох словото му след това. Ми нищо ново не ни казва. Поредната година, от която... Нали, поредната стара година, от която Радев не е доволен. Ама това пък в крайна сметка си е негов проблем. Тук има и други неща сега. Цензура, загуба на историческа памет, война с националните символи. То мисля, че е ясно откъде идват тези неща, ама в новогодишното слово да говориш за цензура. Ами ако се усеща цензуриран... Той ли се усеща цензуриран? Вероятно, да. Исуса да говори за цензура, кой да се усеща цензуриран? Доцент Христов, на вас какво ви направи впечатление? Всяка година той е мрачен. Всяка година има едни такива мрачни краски около неговата... в неговата реч. И той може би единственият президент, който се отличава като съдържание на речите си пред нова година, защото обзето, ако ги вземем като текст, няма да можем да разпознаем в годините, 20 години назад, няма да можем да разпознаем кой президент е. Но при него се усеща и в втория мандат, и в първия мандат, в тези новогодишни речи, и такива доста сериозни негативни нотки. Може би има някаква причина да ги прави и то е свързано с това, с което може би иска да се развива след като му изтече президентския мандат. Тоест, политическо говорене за лидерство на нова политическа партия? Може би. Или на стара, не знам, може да вземе лидерството може на друг. Спекулациите в тази посока са ужасно много, но той яхва такива едни мрачни настроения у аудиторията с идеята в някакъв момент може би да ги мобилизира. В каква форма ще? Политическо движение, гражданско движение? Не знаем, но знаем, всички знаем за спекулациите в тази посока.
Добре, другите лидери, Викторе, тая година нещо странно, аз до сега не съм коментирал новогодишни послания на Делян Пеевски, например. Не ми се е случило за последните 10-15 години. О, много други неща ще ни се случи за Делян Пеевски тази година. Моля? Много неща. И други неща ще ни се случи. Ще е интересна година, както каза той. Нещо направи ли ти впечатление? Ще стигнем до Делян Пеевски, но нещо направи ли ти впечатление в, в пожеланията на другите политици? Те са доста по-така, как да кажем, оптимистични, изпълнени с надежда. И как да кажа, всичко ще е цветя и рози през настоящето. Не, да, в смисъл това, което всъщност прави впечатление, че искаме, всички са мега клиширани. Нали, това е едно такова, защото трябва да пуснеш нещо. Защото трябва да кажеш нещо за новата година и хората да, да ти се радват евентуално. Нито годината ще е най-прекрасната в историята ни. Ще има доста такива преломни моменти, най-малкото. Дори първия се задава, той е на 6 март. За първи път в историята трябва да имаме ротация на министър-председатели. Добре, как си обясняваш тая липса на визия, на, на смелост, ако щеш в тези новогодишни послания? Гледах няколко други на такива послания на лидерите на други държави. И ако щеш и Си Цзинпин, и Путин, и повечето европейски лидери задават истина, наистина ясна посока за, за държавата си през тази година. Чешкият президент говори за приемането на еврото от, от страна на Чехия, което 20 години отказа да го направи. Тоест има някакви такива наистина сериозни послания, които да показват на къде политиците смятат да водят страната. Тук слушаме най-доброто предстои. Аз мисля, че ние от 2007 година насам, ние нямаме формулиран национален приоритет. Нямаме политик, който да е изказал национален приоритет. Дори това решение за Шенген, което беше постигнато, колкото и да е половинчато, то е някакъв крайъгълен камък за България. И в същото време то си умря. В смисъл, никой не го коментира. Информационно? Не, не говорим информационно. Никой не го коментира. Никой не казва какъв ще е ефекта. Никой не споменава, че реално, въпреки нашите, нали, лични впечатления от опашките на границата с Гърция, всъщност това решение решава огромна част от проблемите на бизнеса. Защото 40 милиарда лева от български износ за Европейски съюз минава по море. Дори към Гърция 30% от износа ни минава по море. Ще коментираме малко по-късно Шенген, преди това да приключим с политическите послания. Доцент Христов, на вас направи ли нещо впечатление по отношение на другите лидери извън президента? Не, стана ясно. Няма големи послания, нямат какво да кажат. Не знаят какво да кажат. Няма политика, която да изразят, защото просто такава най-вероятно не е създадена. Говорят за спокойствие много, напълно разбираемо, тъй като имаме нужда от спокойствие. Самите политици имат нужда от спокойствие или може би усещат у народа как тези постоянни промени предизвикат някакви изключително неприятни усещания и някаква форма на стабилност търсят всички. Затова те говорят. Естествено говорят за мир. Абсолютно нормално. Добре, да, но вие сте пиар експерт. Така ли се прави? При положение, че, както Виктор спомена, предстоят наистина сериозни промени. Те промениха Конституцията преди една седмица. На 6 март предстои нещо, което не се е случило въобще в българската история, ротационен принцип. През май месец очакваме конвергентен доклад за еврозоната, който може да разтури надеждите ни, че може да влеземе в това пространство. Тоест предстоят големи промени и те говорят на хората, сякаш предстои най-спокойната година на Земята. От пиар гледна точка, нормално ли? Ние имаме уникална ситуация през изминалата година. Едно изключително високо обществено напрежение, до голяма степен провокирано и от ситуацията в политиката, от тези постоянни промени, от искрите, които прехвърчат в управляващата сглобка. И в същото време обаче, от една страна това дава възможност да се изпусне парата, от друга страна обаче това създава още повече такива вълнения сред хората, които в някакъв момент трябва да бъдат успокоени. Фигурата на Николай Денков действа успокояващо. От време на време някои от посланията на политиците действат успокояващо, като че ли усещат, че хората имат нужда малко да се успокоят. Защото свръх голямото обществено напрежение го виждаме по свръх реакцията на различни неща. Например, на пътни инциденти, на какво ли не. Той избълва на някъде.
И в някакъв момент трябва да сложиш похлупак върху тенджерата, защото иначе... Вие така ли бихте реагирал? Например, ако сте пиар на водещ политик, на лидера на партия, такива ли послания бихте отправили към нацията в такъв един момент? Аз смятам, че те трябва да са доста по-стъпили на здрава основа, със сигурност. Но за да бъда стъпили на здрава основа, трябва да има здрава основа. Тоест трябва да има някаква политика. Но като тоналност, да. Като тоналност, мисля, че хората, специално по време на празници, имат нужда от една идея от повече спокойствие и в някаква степен политиците го усещат. Добре, да се опитаме да направим някакви прогнози за това, какво предстои през настоящата година. Виктор вече зачеркна ротацията. Има ли други неща, които са като препани камъни пред правителство, пред Народно събрание? Пред Народното събрание те първо предстои голямата караница за регулаторите. Те първо предстоят промени в Закона за съдебната власт, които да довършат конституционната реформа. За мен, честно казано, остава загадка, след като ти от 2015 година готвиш конституционна реформа, защо сега ще им трябва още 6 месеца, за да пишат закони. Те би трябвало да са написани и директно да влязат в Народното събрание. Е, наистина ли е загадка? Но Христо за теб, Иванов твърди, че му трябва 6 месеца да пише закони. Това са в чисто нали, такъв оперативен план. Юни месец предстоят европейските избори. И те до голяма степен ще изяснят както отношенията между Продължаваме промяната и Демократична България. Видяхме, че дори Христо Иванов, който е автор на идеята няма ляво, няма дясно, сега изведнъж реши, че да бъде дясна. И очевидно ще се появи някакъв разлом с Продължаваме промяната, които са откровенно лява политическа сила. Оттам нататък, ако си свършиме що годе мирно разправите тук, бихме могли след 365 дни да се надяваме на еврозона, евентуално на сухопътен Шенген. И наистина тогава това би имало огромно значение за България. Шенген наистина през тази година? Да. Положително развитие на предвид. Да, през октомври минават изборите в Австрия и по същия начин, както се случи с Холандия. Да се надявам. Доцент Христов, вие, вашите очаквания за тази година, питам не само, ако щете от чисто политически оперативен план, както каза Виктор, в отношенията между общество и политици, това напрежение, за което говорите и за нуждата от успокояване, ще го видим ли през 2024 година? Защото 2023 не беше със сигурност най-спокоята. Аз мисля, че ще го видим, точно защото всички имат нужда от това и всички ще си го, както се казва, ще си го изработят. Разбира се, съществена част от напрежението идва и отвън. От войната, войните, може би и американската политика по някакъв начин също ще повлияе. От отношението на европейските институции към нас. Стана въпрос вече за Шенген, от Австрия, Холандия, такива неща. Така че в някаква степен напрежението ще идва отвън. Но аз смятам, че политиците, с изключение на крайните, ще положат усилия да го успокоят, защото това изпускане на пара създаде много такива неприятни атмосферни влияния, които крайна сметка се връщат като бумеранг. Не казвам, че ще стане, казвам, че видимо ще се положат усилия в тази посока. Виждаме обиране на говоренето и от страна на Продължаваме промяната, не толкова бурно, до някъде от страна на ГЕРБ и така. Добре, накрая споменахме, че от 2007 година сам като че нямаме национални цели. Освен еврозоната и Шенген, къде трябва да насочи не само политиците, въобще държавата, нацията, хората, заедно с своите избранници, усилия за постигане на някакви национални цели? Има ли нещо различно, освен интеграцията ни в Европейския съюз, което е важно за постигане, Викторе? Сигурно си има такива неща. Въпросът е, че те трябва да бъдат подложени на обществен и политически дебат. И ние дори да си пожелаем сега тук в това студио, не знам, айде да си поставим национална цел, България е световен шампион по футбол. То няма световен шампион. Е, хубаво да е, то не е задължително да е за тази година. Нали, говорим за стратегически цели. Няма да има абсолютно никакво значение. В крайна сметка, политиците, за това ги избираме. За съжаление, ние не сме много добри в изборите. За да формулират национални цели и ние да се съгласим с тях или да ги отхвърлим.
Доцент Христов. Национални цели. По-скоро политики. Напоследък много рядко виждаме политики, които и да имат някакъв дългосрочен хоризонт. Виждаме достатъчно голям брой моментни сглобки, ситуационни взаимоотношения между различни политически сили и хора, но много рядко виждаме провеждане на политика, която да дава дългосрочен ефект. Независимо от това дали става въпрос в икономиката, дали става въпрос в здравеопазването, в това. Няма някой, който да излезе с ясно заявени цели, които да имат някакъв по-голям хоризонт и да ги следват. И да се опитват да убедят хората, които не са съгласни, да ги приемат. Добре, много ви благодаря. Доцент Александър Христов, пиар експерт и Виктор Иванов, журналист от 24 часа ни бяха на гости. Говорихме си за политическите послания покрай Нова година. Разбрахте, президента Румен Радев повтаря общо взето едно и също през последните години. България е в много тежка ситуация. Другите политици изглеждат безидейни. Опитахме се да очертаем национални цели. Шенген и еврозона предстоят решенията за тази година. Изключително важни национални цели. Реклама.